Продължаваме от студиото на предаването Делници. Както всеки петък, така и този. При мен вече е Сашо Диков. Добър ден, добре дошъл. Добър ден, благодаря. Представяме темите в Евродиков тази вечер от 20 часа само по телевизия Евроком. Но започвам с това, че преди малко научихме, че Алексей Навални е прекратил гладната стачка, Сашо. И сега, винаги има такива хора в Русия, които така им прави чест. Мисъл такъв. Той спокойно може да си остане в Германия, да си живее живота, де си вика. Но правилно, че ще се върна, знаеки, че го чека арест и затвор, с, според мен, измислени обвинения. Така че от тук нататък, онова, което по руската тема ми направи впечатление, че след като Путин държа на ногти цяла Европа и щатите сумати време с стопването, трупването на 100 и не знам колко хилядна армия, изведнъж ги изтегли. Сега дали си прави гъргара с Европа и с Байден, дали ги пробва, какво става, нямам представа. Но аз няма да се очудя, ако вземе още утре да го освободят Навални, защото Путин си пада по такива жестове, въпреки че изобщо не съм фен на Путин, но и жал ми е, наистина искрено съжалявам за тая огромна страна, която е такава диктатура и такива примка на шията и бизнес и всичко. Спомняме си Ходорковски 10 години беше в затвора, когато беше най-богатия руснак, но като каза, че Путин е корумпиран и ще прави партия, така ли? И всичко се срина. Моля? Сринаха му всичко. Всичко му взеха най-големата такава петролна компания. Той съди Русия за 50 милиарда долара иск за причинени вреди, само че миналата година в Русия излезе закон, че според или конституцията промениха, че от външни съдилища, чужди съдилища не важат на територията на Русия и Русия няма да плаща нито цент. Добре, благодаря ти за този кратък коментар, защото това е все пак новина, която не можем да отменим. При всички случаи, да, плюс това. Вижда се как Навални направи ужасяващи разкрития, защото тук там наистина става дума за други. Ако тук говорим за къщата в Барселона за 3 милиона евро или 2 милиона евро, там знаем дворци и работи, и то не само на което се приписва на Путин, ами на министър-председател Медведев, на синовете на главния прокурор Чайка. То не бяха хотели в Гърция с документални записи. Какво ли не? Чудовищна корупция, милиарди откраднати. Обаче... И отмина. Отмина, все едно, че не нищо. Така че нещата наистина, очевидно, колкото е по-голям мащаба на държава, толкова е по-жестока и диктатурата. И... Много са ми странни руските полицаи. И приличат малко на нещо, което гледахме преди много години по филмите. Така че, но не може. То рано или късно и тая диктатура ще свърши, както и тук у нас. Не може и навсякъде по света. Не може всяко едно нещо, което не се развива по естествените нормални закони на природа, на бизнес, на право. Така е. Отива на кино. Ето го Навални. Гледайте сега какво става. Схеми, невероятни документи. Каквото се сетиш и нищо не помръдва и никой няма. Така, нали, този, който го така наречения готвач на Путин, издират го 5 милиона награда, щати са определили някой да им го доведе, тъй нататък. Така че, както и ние, трябва да разчитаме и на нещо, да помощ отвън. Скоро говорих, чака се ключова информация по онова голямо дело, което е заведено в Нью-Йоркски съд, по което обвиняваме се по закона Рико, там и Пеевски, първенционна. Чака се ключова информация. Един човек ми каза... Дълго време го чакаме това. Чакаме го. Тия дни ще стане ясно. Ще има ли дело в Нью-Йорк или няма да има. Е това е което се чака. Все още има вероятност да има дело, което да разнищи сумати неща там. Така че скоро, не знам, добре. Един ми разказваше, един адвокат,
чудовищната корупция в българското правосъдие. Чудовищен, бедна ти е фантазията, но това да го оставим. Ето го сега нашия чудовищен титан Херкулес. Това е до вечера, от болницата, да. До вечера, до вечера няма начин да не е включена темата Бойко Борисов. То няма как, защото миналия път, като включихме една разработка, където никъде другаде не могат да я видят, близо 200 000 лева, 200 000 зрители са гледали. Огромен интерес и то няма как да не е едно от нещата, които ще гледаме, това е медицинското чудо Бойко Борисов, че свеста с операцията вече без патерици, но опорния му крак е опериране, влизайки в ето и тука се изкача по едно леко на нагорнище без бастун, без патерици, изобщо, да, въобще медицинско чудо. Да, така, хубави тениски. За пръв път се появява, вместо опърпаните тениски, се появява с половер от известна култова фешен марка, която струва само някакви 1300-1400 лева с този половер. Влезе в болницата, на излизане само с... А другото, за което го базикат, е, че се подпира на здравия си крак с патерицата. Но се оказа, че може и така е. Онака, както и да е. Този половер, с който излезе, е само някакви си 700 лева, защото е бил направен от супер такава... Ти, надявам се, имаш и снимки от така прословутите автографи, ще ги коментираме после. Да, да, да. Така че супер еко вълник там, Куприна, не знам какво що. Сега, тук, за да сме пак в забавата... Имаше така... Имаше Любо Дилов, Бойко Борисов го натопи и го накисна по начин, по който аз чак пък до там да падне Любо Дилов, не съм предполагал. Бойко Борисов каза, извиняй, Любо, ма ще кажа... Притеснен беше. Кой? Любо Дилов. Няма как да не е притеснен, защото Бойко Борисов цитира Любо Дилов, който му бил казал, ако хората не знаят колко си умен. Да. И водили интелектуални разговори всеки месец. Да. Е така. И сега, като продължението е на тая тирада за интелектуалните разговори, Бойко Борисов казва, дори тие, които говореха за Винету, които ме критикуваха за Винету, те не знаят, че Винету са два тома. Да, ама не. Слушай сега, дайте той е пасаж. То те и за Винету говорят, но тя не е една книга, те са два тома. Те това също не знаят. Така, това също не знаят. Сега не знам дали можем да покажем колко тома всъщност е Винету, сега или до вечера ще остане да го покажем? Може и сега, защото ние ги показахме трите тома. Така ли? Да, когато стана, да. Да. Значи, ето ги трите тома Винету. Нали, когато, аз му се чудя на Бойко Борисов, като се не се изказва и по теми, които не си сведош или не си проверил до край, бе, да му се не види. Ще става за половин стотинка, дори не за 200 стотинки. Ще дам на... Твой редактор на Жоро, защото там пише том първи, том втори, том трети. Ето го, нали? Да. Така че Винету и тъй нататък. Но, разбираш, това е само штрих. Той човек иска да излезе от някакви ситуации и да излезе. То няма лошо. Само, че не става и допълнително за смях, бе, да му се не види. Но това му е... Това е моят деца, вика, най-малката. Мен ми е, наистина ми се плаче за Любо Дилов. Не може така да си зачеркваш си цялото минало. Употребиха го по много неприятен начин. Цялото минало не може. Но това са сферата на забавата. Тук, по време на представянето на куку правителството си, както аз го наричам, той в типично мутренски стил, сикаджийски стил, Бойко Борисов заплаши просто хората. Гледай заплахата. Сега те трябва да изпълнат волята на народа и както виждате, ние въобще искаме единствено да нормализираме, да стане политически тон. Аз всеки ден така задържам хората на ГЕРБ да не отиват пред парламент. Депутатите, като ги обиждат. И те не стигат, че нашите биват обиждани, мачкани и тормози, а и излезоха те и викат, те ги псуват. Нали? Плашиш, защото аз няма да се очудя на всякакви крайности в стремежа си, на всяка цена и с всякакви средства да запазвам стъп. Тази сутрин беше спокоен, когато отидоха при него рано-рано за връщането на мандата. Ама не, той
Той е спокоен, защото докато Гешев е главен прокурор, Дървинов ще бъде спокоен, да. Защото това, което най-много могат да го направят, да го арестуват за 24 часа и да го направят герой, и на 25 час трябва да го освободят, ако няма прокурорско обвинение. Така че и на за 72 часа задържане. Така че той затова е спокоен, знае, че нищо не могат да му направят. Затова се казва, че не ми трябва депутатски имунитет. Как ще му трябва? Като неговият имунитет му е Гешев, по-силен от този имунитет. А махането на Гешев не може да стане лесно, бързо, сложна процедура, месеци, не знам колко си. Но ето виждаме го часове след операция, на другия ден вече няма бастуни, няма патерици. Човека си движи най-спокойно. Тони Георгиев, доктора, сега е вляво от него, който му направи операцията. Разбира се, за пръв път, не за пръв път, а за втори път, говори пред столични журналисти. Първият път беше на онзи брифинг в неделя, 9:30 сутринта. Да. Никой не посмя да го попита за огромната корупция. Мата, хари, бе, да му се не види. Няма. То път бива. Ами ти виж кои са микрофоните. Ами, както си трябва. Не знам, толкова ли е. В неделя не посмяха да го питат дори защо се отказахме от повече от половината количество ваксини, които ни се полагаха по разпределение от Европейската комисия, което доведе до криза в вакцинирането. Продължаваме, не знам кой месец поред, вечно да сме последни, страшно последни за това. Ето сега тук, сега ще видиш как след малко тръгва и на болния му опериран ляв крак. Гриза в колата. Му става опорен, сгъва го опорния крак, където цялата телес му е на десния крак, му оперирам, извинявай, и си влиза в колата. Ето сега. Тук вдига си левия крак, видя, за да го вкара вътре в колата и подгъва оперирания десен крак. Вижте какво, това е медицинско чудо. Нали? Това е медицинско чудо, което спокойно може да си върви, да си понася натоварване часове след операцията. Само, че не може да отиде в парламент. Може да отиде до Мерседеса, до кучето Борко, където и там показва, че спокойно се движи с болния крак, но какво да направиш? Той иде му, дето се вика, дюшеш, както се казва, да си намери причина да не отиде в парламента, но аз предполагам, че рано или късно ще го извика, защото той трябва, не може вечно да унижава парламента. Няма такъв... То зависи колко време ще продължи този парламент. Значи колко време, след като днес той им нареди на техните да хора там за... да върнат. Да. Нали? Сега чакаме да видим кога Румен Радев ще връчи втория мандат. На Слави Трифонов. Днес като Тошко Йорданов каза, че по всяка има огромна вероятност да не съставят правителство. Дали нарочно повдигат напрежението и поред мен по-скоро ми се иска, какво ще стане, не знам, но да направят правителство, защото за да има все пак няколко месеца живот, той е парламент. Айде, днеска са приели исканията на и проекто закона за изменение в изборния кодекс на Има такъв народ, за пада ограничението върху секциите в чужбина, което особено е валидно и беше проблем в Англия, Турция най-вече, щатите, насякъде извън Европейския съюз, за видеонаблюдение, за по почтата гласуване, и нататък. Електронно гласуване. Електронно гласуване. Така. Това да се чува. Но тези да престанат, дано да престанат вчера, 2 часа се карат, кой е по-голям протестър, Корнелия Нинова, моята голяма такава слабост, нещо превъртя и тя се иска да излезе. Тролове организираха про-БСП-арски, колко са големи протестери, БСП, пълни глупостите. Едно от моите чада, Бабикен, вчера на третия час от идиотската дискусия, кой е по-добър протестър, каза, бе, хора, ставаме за смях, хората ни гледат и сме станали за смях, не сме тук, за да си казваме кой е по-голям протестър и кой по-силно е протестирал. Но, тук, не знам дали можем да го видим, този кадър, който е на стоп кадър. Малко нещо, е на безфокус. На казино в София. Дайте го, то е кратко видеото. Кметът на Свищов, Генчев е в столично казино. Браво.
е в столично казино. И сега от тук нататък става крайно любопитно, защото до вечера ще чуем разказа на автора на този клип, но още по-интересен е разказ на самия Генчо Генчев, който се навида участва в предаването. За какво става дума? Защото според единия снимките са направени в неделя в 6 часа сутринта. Той рано се събужда този човек. В известно столично казино. Рано се събужда или има и друг вариант, да, който е по-вероятен, ми се струва. Да. Но още пък по-такъв смайващ е сюжета, който ни представя господин Генчев за цялата тази ситуация. Вечера обаче. Но е много любопитно. Аз не знам до сега друго видео на заснет, заснет, защото дайте малко, за да се види, просто последите клипче, той е секунди. Генчев. Ето го тук в казиното. Да го видите какво прави. Няма какво да се... Така. И какво прави? Играе. Какво прави? Играе, обаче, нали, разклаща му се телефона на нашия човек, наш зрител, след което взимат му телефона, ако охраната го награбят веднага, да, на казиното. Взимат му телефона, казва, не знам как разбиха телефона, кода на телефона разбиха, влязоха и изтриха видеото. Само от видеото изтриха. С смет. Да. Но, викам, добре, как все пак го гледаме? Точно това е. Ето, до вечера. До вечера ще се разбере как въпреки действията на охраната... Е, като гледа, излъчва го наживо и някой негов приятел го е записал. Казвам. Добре. Правим читалищно театро и ние сме, ние сме така по съспенсите, както в тренските селата. Обаче варианта не е верен моя, така че това ми каза Жоро. Твоя не е верен, твоя вариант, но е, но е готино. И сега, ето, следващата тема е... Много се говореше за Дубай, за някакви такива... Така, значи, завчера, ето го материала, в Frog News, Певски прибит в Дубай, кърпят го в Швейцария, търси укритие в Катар. Така. Но се оказа, че е тук. Той, значи, какво се оказва? Огнян Стефанов пише материала за неподписан материал в интерес на истина от Frog News, как е пребит там от руснаци, представители на специалните части. Толкова ми било лошо положението, че го закарва съчастен самолет в швейцарска клиника за лекуване, но веднага като контрматериал Веселина Томова в афера пише, това е лъжа, няма нищо такова. Той не е пребит, той си е в България. След което следва нов материал на Frog News, където казват, не е на лечение в Швейцария, но е на лечение тук. Бой имало. Mm-hmm. И сега, по-нататък, целият материал до вечера... Да не разкриваме всичко. Да, това казвам и аз. Да не разкриваме това. И пак в сферата на веселбата, защото ние сме малко така по-лековатичко. Плюс това петък вечер е. Петък вечер е по-лековатичко. Това е нашия любим герой. Защо? Да. Защо пак се връщам на него? Защото нашия любим герой... Това е настрави... интервю, за което той те съди, мисля. Той ме съди и ме осъди. Искаше 1000 лева, ме осъди на 500 лева, които си му да ги платих за... Той ме съди си за обида и клевета, само че клевета няма, реши съда. Демек, аз не съм излъгал, като съм казал, че е абсолютен наглец и лъжец, но се бил засегнал човека, 500 лева, да е жив и здрав, дадох му ги и. Но съда го осъди него, да ми плати сума на мен, защото иска много пари, претенциите му за многото пари са неоснователни и затова трябва да даде обещетение на мен. На Сашо Диков. На Сашо Диков. Не само на Сашо Диков, на трима депутати от БСП, които по същия начин много повече пари търсят от него. Джуди Халваджан от Господари на ефира по същия начин търси много пари. Много пари. Да. Това е съобщението, когато заради нашето предаване спряха разпространението на Шайка, книгата, която се разпространяваше, продаваше онлайн. Ние като казахме, ей хора, вижте, Шайка, този човек, Антон Тодоров, който е съветник в политическа партия ГЕРБ, зад гърба им си продава Шайката Бойко, Цецо, Росен и останалите. Книга, издадена от
Недялко през 2013 година. И като видяха, че съвсем такова клозетно изпълнение, и спряха. Ето, това е поръчката. Онлайн се поръчахме и си дойде книгата. Спряха от разпространение. Но, сега какво става? Тъй като господин Тодоров се крие от всички тия хора, на които дължи пари, не може да бъде открит. Какво се оказва? Съдия, изпълнител, аз съм образувал изпълнително дело, частен съдебен изпълнител го издирва в Стара Загора, защото частен съдебен изпълнител в Стара Загора. Да. Го издирва в Стара Загора, защото неговата адресна регистрация е там. Е там. На адреса на апартамента на майка му. Този човек, който се прави на много голям, на много велик, на много всичкото много, водиш в телевизия Европа, до вечера се обръщаме към Георги Харзанов и сега се обръщам към него. Жоро, кажи си на водещия да се издължи, да си плати на мен, на всички останали, които дължи пари, че не върви някак си в телевизия Европа по селски начин да има отношение. Обръщам се към политическа партия ГЕРБ, която е работодател на същия този високо образован акъл, интелект, които му плащат за да ги съветват, да дава акъл, да му кажат, да бъде така любезен, да си плати или да го уволнят, което е, или каквото иска да го правят, техен си е проблем. Така че... Ами, ти не знам дали знаеш, но Шайка за първи път той лично е представи в нашето предаване. Не знам, но няма значение. Преди много време. Ма няма значение. Плюс това, ние до вечера, аз цитирам пасаж от книгата, колко актуална и днес, по адрес на ГЕРБ. Да. Нали? Защото тя Шайка, тя е ГЕРБ. Колкото, защото той е класик. Може да е всякакъв, не си плаща, малко цени, аз щях да кажа нещо, не такова, на малко така селска работа, но така. Иначе, може би, трябва да отидем накрая пак в сферата на голямото изкуство, по-лековато. Така е. Бойко Борисов се оказва, защото ние сме го запомнили с опърпените му тениски, което не е така. Той си пада и по марковите облекла, какъвто е този половер тук с внучетата, но... Той може би, когато ходи между хората с джипката, тогава слага тениските. Ето е снимката в ляво. В този вид той гръмна новината, че отишъл в Пирогов на преглед заради контузеното коляно и на ядрено-магнитен резонанс. Но само се оказва, че половерът, с който е от супер баровска фирма и струва към 1400 лева. Да. 1000, ето го, тук, както е изваден, цената, виждаш, там 500, колко е? 592 US долари. Штатски долари, да. US долари. Някой смята, че не е чак толкова, 570 има промоция, на 570 може би да взели. Предполагам, ако мен ме питаш, може и да му е... Може и да му е подарък, и най-вероятно му е подарък от прекрасна госпожа. Не, от някоя от прекрасна госпожа, защото той ги заслужава. Плюс тук при теб сме говорили за сегашната му тръпка на господин Борисов. Информацията се потвърждава, да са живи и здрави. Тя е прекрасна, чудесна. Дано да изживяват и да продължават да изживяват много такива мигове, трепетни хубави мигове. 300 евро. Тук сега 300 евро е това, с което излиза. От болницата. Това, с което излиза от болницата, да. Да. Така че кое към цялата тази, към тази тема за жълтия половер, както знаем, Нова телевизия и вестите на Пеевски бяха продадени на чужд инвеститор. Да. Който купи и Виваком. Предполагаше се, че новия, който един от шефовете така обяви нова политика и така нататък, но виж, България днес... Ама това е биосуичър. Ама това ти... Значи, с какъв на първа страница, какво пише България днес? Да. Виж, Бойко Борисов спасява света с биосуичър. Да. Разбираш ли? Този биосуичър, защото бил направен от някаква специална такова вълна, коприна, материя, който от възобновяеми източници, така че човека спасява света. Голям материал, в който материал познай какво не можеш да прочетеш. Какво не се разбира от този материал. Кой му го е подарил? Не кой му го е подарил. Това не се разбира наистина. Не съм го чел.
колко струва. А, няма никъде цена, да. Това искам да ти кажа. Така че нещата с правилна е позицията на България днес, правилно. Ще го прочета внимателно после. Прочети го, да не се злепоставя, господин Борисов, ето спасява света с биосвичър. Въобще, само така се прави и продължаваме напред, както се казва. Как? С правилни материали. Добре. Подходящи материали. В смисъл, и понеже сме на темата за медиите, имаме ново участие на адвокат Иван Демерджиев, шеф на Пловдивското адвокатско дружество, което, ако ти е направило впечатление, заедно с Софийското, другото адвокатско дружество, което се опълчваше жестоко срещу Бойко Борисов, и Демерджиев и днес каза как така Бойко Борисов ще обижда адвокатите, които са в парламента, ще били адвокати на мафията, те си и така нататък. Трябва да има реакция, не може така да се обижда адвокатската професия. Та, господин Демерджиев казва, след като има влязло в сила съдебно решение, а именно, че чуждият инвеститор, кипърски бизнесмен, неправилно, незаконно е бил отстранен от ръководството на фирмата, в която е участвал с 50% на нарушение, че незаконни действия са предприети от съдрудничката му Радост Драганова. Наша колежка. Наша колежка, да. И водеща в BTV. Това беше доста отдавна. Да, доста отдавна. Как и защо все още тя е водеща по BTV? Влязла в сила присъда. Да не говорим, че той, тъй като се оказва, че след предаването, в което той участва миналия път, самия кипърски бизнесмен го намира и му обяснява ситуацията, фактология, документи, и каза бандитска ще... история. Бандитска история, и вече и той се присъединява към екипа адвокати, защото не може по този начин с чужди инвеститори да се действа. Така е. Така е, но какво друго, Сашо? Имаме още 5 минути. Другото, което горещо препоръчвам, е по-добрия вариант на Шон Конъри, а именно Костадин Паскалев. Невероятен човек, невероятен интелект, невероятен анализатор на бивш вице-премьер, който си подаде оставката заради несъгласието с царя, в бивш кмет на Благоевград. Прави дисекция на цялата наша сегашна действителност и какви са първите мерки, които трябва да се предприемат. Наистина този човек е един от изключително малкото качествени, по моето скромно виждане, реални политици, заедно с Ивайло Калфин, които ти виждаш, че този човек има потенциал, има познания, има виждания. Но както... Да, ама няма място за такива хора в днешно време. Е, това е, което е най-жалкото. И другото, към което с което отново участва, аз обичам серийните участия, господин Маринов, който е един консултант по европейски проекти, прави на нищо, така наречения план за възстановяване и развитие на правителството, където се оказва пак са стиропор. И този път обаче, какво е новото? Ще има гигантска кражба по линия на дигитализация на България. Там, защото ви кажа, стиропора, чакай, викам аз, стиропора, като е некачествено сложен и са откраднати парите от ремонта, пада стиропора. Тук, вика, няма компютъра, не виждаш какво става. Стотици милиони, половин милион се предвижда, половин милиард, 240 милиона евро за някаква платформа, която, каза говорещи специалисти, струва 3-4 пъти по-евтино по реални цени. Тук е предвидена половин милиард лева. Новата голема кражба се очертава в сферата на дигитализацията. И накрая, което, ако ми позволиш, колко имаме, имаме ли 2-3 минути? Има 4 даже. Така, искам да се обърна към така новите протестиращи, на новите депутати от партията на протеста. Първо към Корнелия Нинова, не знам защо превъртя. Впрочем, Костадин Паскалев прави убийствен анализ на ситуацията в БСП, защото той е член на Националния съвет. Да. Така, Корнелия Нинова нещо пак е станало, за съжаление, след двата гафа, когато не подкрепи втория мандат на Румен Радев и си затрая за ще правят ли коалиция или не с ГЕРБ
преди изборите ще кълкавеше, сега пък е превъртяла на темата мораториуми, как не я подкрепили, как истинското лице на протеста си партии лъснало, не знам какво ще... Как са били на протеста, Как БСП баш партия на протеста си и тем подобни други глупости да се хванат. Сега е момента, когато всички те... Тук не трябва, Сашо, да се говори в парламента това нещо. Ма моля ти се, сега е момента да покажеш, че държавата може да се управлява по друг начин. Наистина да се види, че като антитеза или антипод на простотията, байгарщината, с тия заплати, с тия възнаграждения, че ще ги увеличават, че няма да... Така може да по друг начин и да се усещат и да по най-бързия начин да ги правят нещата. С цената на извънредно заседание на парламента, браво, че взеха решение да няма великденска ваканция. Ако трябва всяка седмица да има извънредно заседание на парламента, да има извънредно заседание на комисиите, особено тая като здравната, да се види, че наистина тези там вътре не са като онези, а че им дреме за живота. Те така живота, се обиждаха. Ти си видял днес в Капитал. Не искам да ги чета, защото са много така неприлични неща. Жалка. Иначе, от страна на ГЕРБ, ще всякакви възможни дивоти ще има. Тропане, ръгане, бутане, проваляне на заседания. Няма да се очуди, ако докарат и агитки, разни, както той се... Той нали каза Бойко. Така, да. Както така. Всичко това не го изключвам. Власт се взима, не се дава. Ако тези хора новите, защото до сега съвсем не са до края убедителни в действията си, сумати, така се дърлят така се карат за няма нищо. Дано има такъв народ да не се хващат на тези провокации, защо се били отказали от мажоритарния вод, защо от един лев са се отказали. Отказа се в името на голямата цел, това, което е общо, което напълно ги оправдавам и Аферови на Слави, и на Тошко, и най-вече на Слави, че до този момент действат разумно, интелигентно, че се отказват в името на голямата цел от някои неща, за да може голямата цел да бъде изхвърлена от властта ГЕРБ, да бъде изхвърлена този тумор, който не може и не трябва по-нататък да бъде във властта. Нека да си да правят каквото искаш, защото те бъдат изхвърлени във властта, вън от всяко съмнение, че участта на ГЕРБ ще бъде участта на царската партия. Сашо, искам да ти кажа нещо, което на мен ми направи впечатление, че може би постъпват и доста правилно хората на Станислав Трифонов, защото ако бяха обявили имена или проекто кабинет техен, тези хора до този момент щяха да бъдат разнищени, според мен, до девето коляно. Има го и този момент. Сега остана другата седмица, би трябвало да стане ясно. Сега, дали тук има един момент, кога, тъй като няма срок, в който Румен Радев да връчи втория мандат и въобще мандатите да ги връчи, няма срок, дали ще връчи бързо или ще им остави няколко дни на този парламент без правителство, но да им остави някакви да продължат да работят, примерно, да приемат, да продължат да приемат нови изборния закон и така нататък. Други, да. Ще видим какво ще става. Но последното, което искам да кажа, при Люба Колезич, Елена Йончева от Брюксел каза, Румен Радев в никой случай не трябва да дава третия мандат на БСП, защото ако го даде ГЕРБ, ще ги подкрепят и ще направят правителство. Той си го каза пред камерите, Бойко Борисов. Подкрепете ги. Това ти казвам. И сега Румен Радев, ако върнат, и да, нали, да но Слави да не върне мандата, но ако върне мандата... И даде на това... Какво прави Румен Радев? Трябва ли да даде на третата? Или пък, ако не даде на третата, пък ще стане огромен скандал, разрив между него и БСП. Ако даде пък на третата, изведнъж я се представи самоубийственият ход на Корнелия и там гладната компания депутати от БСП, гладни толкова време. Ама закачат и други в името на... Казвам ти какво... Да. Какво. Сега, друг е въпросът, че това, което някъде се прокрадна, още по-идиотска ситуация, че направят ли пък Слави, направили правителство, това правителство може да решат БСП, ГЕРБ, и ДПС имат мнозинство да не му приемат оставката. Да. Да го държат. Добре. Много ти благодаря, Сашо. До вечера в 8 часа. Евродиков, благодаря ти.
Очакваме предаването. Има още няколко часа. По-малко от 3 часа и 10 минути има още. Така че, благодаря ти.